Искам да ви представя един от най-комфортните и модерни дивани, които ние в мебелна къща Никора предлагаме в момента, или това е модулна система Финизал. Модулна система Финизал е характерна с меките и извити форми, които виждате. Изключителен комфорт посредством мултипокет пружини в седалката. Множество модули, посредством които може да направите най-различни конфигурации на дивана и като прав диван, диван двойка, диван тройка, съответно прав ъгъл или така комбинация с неправилна форма, каквато е в момента при нас. Кресло, което също се върти и е страхотно удобно. Разбира се, и огромен избор на дамаски, но най-големият бонус, освен страхотната и модерна визия, е комфорта, който има този диван. Виждате за какъв ход на седалката става въпрос. Изключително комфортен, изключително удобен и модерен диван. Заповядайте тук в мебелна къща Никора, само за хубави хора, за да се уверите в това. Аз съм Живко Димитров и ви очаквам.